Здравейте, приятеля! Ще изчакам предаването на живо да се включи. Ще си поговорим на една доста важна тема и най-вече, за да не оставяте да ви манипулират и реално после да понесете трагедии следствие на манипулациите, на които сте били подложени. Знаете за коронавируса, знаете колко хора починаха от този коронавирус, разбира се, без абсолютно никакво съмнение, за мен специално, този коронавирус е изкуствено направен и представлява биологично оръжие. Сега, много хора ще ме обвинят, че говоря по специални теми, но за това ще цитирам официални източници и научни източници, които не са ветеринари, за разлика от тези, чието клипове гледате и им вярвате. Така, според последните изследвания, коронавируса живее до 7 дни на повърхността извън човешкото тяло и може да заразява, което го прави уникален и различен от останалите вируси. Защото може да бъде прихванат от дръжка на врата, от парапет, не само от контакт, физически контакт с болен. Това е уникалното на този вирус и което го прави едно истинско биологично оръжие, поради неограничените възможности за разпространението му. След като можем да заболеем от това заболяване, след като се докоснем до повърхност, която е била заразена, затова считам, че хората, които в момента се опитват да си повдигнат интернет гледанията с изявления от рода на, че не трябва да се пазите, че всичко е лъжа, че е манипулация, че едва ли не само възрастните почивали, се умирали от вируса, е абсолютна лъжа и манипулация. Използват вашето недоволство, защото в момента много хора от нас не могат да печелят пари, не могат да работят, не могат да си плащат ипотеките, малките шаврантийки не могат да ходят по дискотеки, собствениците на заведения не могат да печелят от бизнеса си. Правя едно уточнение, че България се превърна в една чалготека, където няма абсолютно никакво производство, никаква индустрия. На всяка крачка има само казина, дискотеки и кафенета. Затова, съответно, държателите и собствениците на тези дискотеки и кафенета, които са затворени към момента, недоволстват. Съответно, недоволстват и тези, които си прикарвали времето в кафетата, сред приятели, и се опитват да се хванат като удавници за сламка и да повярват в една лъжлива теория и един човек, който им подава една сламка, за която те да се хванат, защото и те са недоволни, че са ограничени в момента. И слушат хора, които са некомпетентни, които умишлено ви манипулират да не се пазите. За мен лично следва да се носи наказателна отговорност за такива изявления, които ви казват да не се пазите. Защото опасността е реална, непосредствена и налична в държавата ни. В момента в България все още няма истинска епидемия от коронавирус. Имаме около 60 и няколко заразени, които са установени. Само установените. Но искам да ви дам един пример, че преди 2 седмици Италия нямаше нито един починал. Нито един починал от коронавирус. Преди 2 седмици. Днес са 2500. Всеки ден от коронавирус умират по 350 човека само в Италия.
Само в Италия умират по 350 човека всеки ден. И това не са само възрастни хора. Не са само болни с придружаващи заболявания, както казват. Сега, за да не бъда обвинен, тъй като говоря по специалност, която не е в моята компетенция, аз съм юрист, не съм микробиолог, не съм медик, но имам много приятели, познати в Италия. Надявам се и вие. Сигурен съм, че всеки от вас има познати и приятели в Италия. И който се съмнява в това, което казвам, го призовавам да провери информацията си с хора, на които вярва и които живеят в Италия. Знаете, че над 3 милиона от населението на България, българи, са в чужбина в момента. И една голяма част от тях са в Италия. Всеки има познати в Италия. Може да попита какво е положението там. И да пита дали наистина умират само възрастни и болни хора. Това не е така. Всеки, който има познати, може да го провери. Аз лично имам приятели в Италия, които ми казаха, че техни колеги, с които са работили допреди няколко седмици, вече ги няма, защото са починали от коронавирус. Коронавируса е инфекция, която не би следвало да причинява такива щети. Но проблемът е следния, че това, което ми казват, аз не съм медик, не съм биолог, но имам достоверна информация и не ви лъжа. Не изкривявам информацията, припредавам ви я така, каквато я имам и мен ми пука за българския народ, мен ми пука за българите и никога не бих ги рискувал, за разлика от хора, които за да си увеличат медийния рейтинг, ви манипулират, с което първо изгубиха моето уважение, защото някои от тези хора, които ви манипулират, ги уважавах до днешна дата. Но днес вече не ги уважавам, защото хора, които рискуват собствения си народ и се представят, че се борят за него, са едни лъжци, клеветници и манипулатори. Ето един пример ще ви дам. Господин Пламен Пасков, до вчера изключително много го уважавах. Изключително много го уважах до вчера. Но да ми размахва в ефир учебници от 60-те години на 20-ти век по ветеринарна медицина, с които са държали изпити сигурно само в РАПФАК, агрономите и ветеринарите в ТКЗС-тата, и питайте го от колко години не практикува, да размахва учебници за коронавирус и да ни обяснява, че това бе меродавно. Е абсолютна манипулация, при положение, че коронавирусите, аз се поинтересувах, не съм специалист, но се поинтересувах, това е обща информация, всеки може да се я научи. Че коронавирусите са цяла раздел вируси, вид вируси. Тоест, коронавируса, който в момента причинява това заболяване, което умират хората, не е от тези коронавируси, които са били познати до момента и за които господин Пламен Пасков е учил в учебниците от 60-те години на 20-ти век по ветеринарна медицина и е държал изпити в РАПФАК. РАПФАК. Знаете, хората, повечето възрастни хора знаят какво е РАПФАК. Работнически факултет в Москва. И тези хора да ви обясняват, че нямало страшно, получавам коментар, че трябва да отворят учебни като ветеринарна медицина от 70-та година. Обяснявам пак, коронавирусите са вид вируси, а не става въпрос за конкретния вирус, който причинява това заболяване. Както казах и както и господин Пламен Пасков има същата теория, че това е биологично оръжие, след като той твърди, че това е биологично оръжие, как твърди, че това е същия вид от тези коронавируси, които той е учил в учебниците по ветеринарна медицина от 60-те години на 20-ти век? Биологичните оръжия се разработват
и се осъвременяват постоянно. Няма как да е учил господин Пламен Пасков в учебниците по ветеринарна медицина през 60-те години за този коронавирус. Коронавирусите са вид вируси. Много вируси. Много вируси. Това са вируси, които имат обвивка, която наподобява на корона. Това не е толкова специална информация. Всеки може да я разбере. Има ги в учебниците по биология дори. В учебниците по биология, в гимназиите ги има това. Така че не ме обвиняйте, че говоря неща, които не съм специалист. Аз говоря за фактите. Не мога да повярвам, че човек, който казва, че милее за България, че обича народа си, би го рискувал по този начин, при положение, че знае перфектно какво се случва на 1000 км от България. Как италианските медици трябва да избират кой да живее и кой да умре. И да ми споделят видеото на един доктор, който е шеф на болница в Милано, да казва, че тези, които не били лекувани от коронавируса и били починали, защото не били лекувани и не били сложени на дихателни машини, било защото те нямало да издържат и затова не ги били сложили въобще. Просто ги изписали са ги преди да им сложат. Според мен, това е същ подобен на личност, като тези нашите директори, генерали и така нататък, които излизат като, няма да кажа като какво, и рецитират стихотворения, които са им предварително написани от правителството. За мен няма никакво съмнение. Проблемът в Италия е следния, това, което аз знам. Проверете го с хора, които живеят в Италия в момента. Не слушайте дървени философи, изкукали, да ви пълнят главите с глупости, да не се пазите. Проблемът в Италия, който казват хората, е следния. Аз не искам да вярвате на мен. Вярвайте на хората в Италия, които виждат нещата от първо лице. Не искам да вярвате на мен. Не твърдя, че имам знания по микробиология. Твърдя, че хората, които живеят в Италия, знаят ситуацията в Италия много по-добре от господин Пламен Пасков, който просто иска да си издигне гледанията в интернет. Който взима отношение по всички теми, без да е компетентен. Забележете канала му. По всяка тема той взима отношение. Той е историк, биолог, ветеринар, военен, всичко. Юрист, икономист. Всезнайко. Може би за мен няма никакво съмнение, че го прави умишлено. Окей. Не мога да го докажа това нещо. Но за мен той доказа, че не му пука за вас, след като ви казва да си излизате и да си щъкате. И това използва вашето недоволство, че не можете да го правите. Използва недоволство на малките шаврантийки, че не могат да хвента да си кълчат дупетата по дискотеките. Използва недоволството на собствениците на обекти от малкия и средния бизнес, които в момента са затворени, които в момента не им пука за вас, а ги интересува единствено печалбите им да ни затворят, да ни фалират. Не слушайте хора, които просто искат да станат известни, за да вземат отношение, вземайки отношение по проблем, който в момента е актуален. Знам, че заемам непопулярна позиция. Защото популярната позиция би било сега да ви кажа, че те ви лъжат. Разбира се, че ви лъжат. Те не ви казват цялата истина. Разбира се, че ви лъжат от щаба. Но не ви лъжат в тази насока, която Пламен Пасков, който се опитва да ви манипулира. Те просто не ви казват цялата истина. Нещата са много по-зле от това, което те ви казват. Нещата не са по-добре от това, което те ви казват.
има неща, които те крият от вас. Питайте хората, които живеят в Италия, и те ще ви кажат каква е самата истина. Дали трябва... И сега стигаме до най-важното. Казват, че коронавируса причинява смърт само на възрастните. Което не е вярно, защото има стотици починали в Италия, млади, неболни, без хронични заболявания и така нататък. Това може да се провери, поверите го, с достоверни източници, на които аз, които ви вярвате. Който иска, може да спре да ме следва, ако иска, може и да ми блокира страницата. Това си е лично негова работа. Аз ще продължавам да казвам истината. Вземам непопулярна теза, защото тя е в полза на обществото. Проблема в Италия идва от това, че на ден имат по 3000 заразени и повече, от които според статистиката и според официалните изявления можете да ги проверите, нали, защото може и да не ми вярвате, но може да ги проверите, имат по над 1500 човека, които трябва нови да интубират. Няма най-добрата здравна система в Европа, италианската, на първо място здравна система, Европа, заветната Европа, тази, която ни навират носа и ни я дават за пример постоянно. Номер едно здравна система в Европа не можа да издържи и трябваше да избира кой да живее и кой да интубира. Кой да интубира и кой да умре. А какво ще стане тук в България, ако се стигне до това да има по 3000 заразени на ден? Колко машини за дишане има в България? Колко от тях ще успеят да интубират и колко от тях ще умрат без въобще да получат някакво лечение? И ви вярвате на Пламен Пасков да ви размахва някакви си книги от 60-те години, ветеринарна медицина. Ветеринар да ви обяснява за епидемията. Ми намерете си някой агроном, ако искате да ви обясни, да излизате и да се разхождате. Намерете си, ако искате някой зидаромазач и той им да ви обясни, че коронавируса е безопасен. Само че фактите в Италия, в Иран и в Китай са съвсем различни. Доста различни. Доста различни. В Иран има трима депутати, които са починали от коронавирус. Трима депутати, само от парламента на Иран, са починали трима депутати. Депутати, хора с милиони в Иран, е феодална държава. Там депутатите са богати като нашите. Разликата между бедни и богати е същата, като тук, че и по-голяма. И най-богатите депутати в парламента умряха трима. 25 депутати в иранския парламент са болни. Най-близкият човек на Аятолах Хомейни, който направи исламската революция в Иран, почина от коронавирус преди 2 дена. Според статистиката на Иран, 15% от починалите са на възраст под 40 години. Затова това може да се провери. Проверете го. Официална информация е това. В Китай вече нещата се овладяха горе-долу. Но това е благодарение на дисциплината на този народ. На тоталитарната им власт. Защото когато наложиха те карантина, всеки, който излизаше, беше арестуван и съден на каторга. Не съм привърженик на това, но съм съгласен да има строги, безкомпромисни мерки, докато не приключи това, този проблем. Китай успяха да овладеят положението си единствено благодарение на дисциплината. За разлика от така наречените демокрации, които нямат тази дисциплина. И Италия е един жив пример за това. Ще видите какво ще се случи и в Германия, и в Великобритания, и в Испания. Сега са заразените. След няколко дни ще почнат да измират и там. Дори тяхната здравна система няма да успее да ги овладее. Няма да успее да ги интубира всичките. Защото става въпрос за една огромна вълна от болни, които не могат да бъдат обслужени всичките. Няма толкова машини. А в България, представете си, колко машини за дишане има в България. Колко процента от тези, които трябва да бъдат интубирани, ще умрат. Щом в Италия умират по 350 човека на ден. Колко ще умрат в България при тази неработеща, закостеняла, корумпирана
бавна здравна система, по-зле отколкото в Република Конго. Извинявам се за емоционалното си изявление. Просто се ядосах, когато видях, че хора, които имат доста голяма аудитория, я използват да ви манипулират с същите тези, които казват, че обичат народа си, а го рискуват. Рискуват го. Дори да е вярна тяхната теория, което не е вярно, защото фактите са други. Дори да е вярна тази теория, те ако ви обичаха, нямаше да ви рискуват. Нищо няма да изгубите две седмици да стоите вкъщи. Нито пък ще фалират малките предприятия. Друг е въпросът, че държавата не предприема социална, достатъчно здрава социална политика, която да осигури хората, докато са в това извънредно положение. Защото в това извънредно положение трябва всички срокове да бъдат спрени. Всички срокове. Срокове на ипотеки. Срокове по договори. Срокове за обжалвания. Да правя законови срокове. Преклузивни срокове. Давностни срокове. Това по закон трябва да се случи. Всички срокове трябва да се спрат. Да влезем в един какавиден период. Това е смисъла на извънредното положение. А не ние докато си седим в къщи да ни трупат лихви, да ни идват сметки. Държавата трябваше да осигури хората да не излизат и да не работят, за да, и да имат средства, за да изкарат до края на извънредната ситуация. Както и да подпомогне малкия и средния бизнес, за да не се стига до фалити. Но за мен лично, господин Пламен Пасков изгуби уважението си, след като рискува вас. Ако ви обичаше, нямаше да ви рискува. Ако каквото и си искате, мислете за мен. Аз съм най-лошия. Мутра. Какъв беше там, според медиите. Какъвто си искате, ма наречете. Но аз никога не бих ви рискувал. Никога не бих рискувал собствения си народ. Защото ви обичам. А някои хора само се правят, че ви обичат. Защото ако ви обичаха, нямаше да ви рискуват. И да, дори да са сигурни в знанията си по ветеринарна медицина от 60-те години на 20 век, при положение, че 20 години не е практикувал това. Нали, историк? Сега и ветеринар стана. Добре, ветеринар бил. Ама как може от позицията си на ветеринар да казваш хората да си излизат и да се заразяват? Не те ли е срам? Това е положението. Това е моето мнение. Който иска да го приема, който иска да не го приема. А мое задължение беше да ви го кажа. Да ви кажа какво мисля. И въпреки, че съм приятел с господин Пламен Пасков и го уважах до вчера, по ситуацията, не мненията ни, позициите ни, здравите ни, твърдата ми позиция в случая се размина изключително много с неговата. И за мен неговата, в неговата позиция прозира незагриженост към вас, една изкуствена, фалшива загриженост. Какъв е проблема да стоите 2 седмици вкъщи? Виждате ли какво става в Италия? 350 човека умират всеки ден. Вчера умяха 350. Онзи ден пак 369 мисля, че бяха. Понзи ден. И да ми разправяте, че това било от други болести. Това е абсолютна лъжа. Имам публикувани клипове от болницата в Милано и болницата в Бергамо. Да видите, хора ги интубират хората в коридорите, защото нямат достатъчно стаи. И Пламен Пасков да ви обяснява, че те били умирали от други заболявания. Не го ли е срам да се отива в Русия? Всичко добро, приятели!